движение. Къде си ти, бе, Ришка? Да, много си добричък. Да не избягаш? Да не избягаш? Къде е момчето? Хубаво ли е тук на чистичко? Ти си кожа и кости, бе. Кожа и кости си. Изписването на Ришко. Това е неговата стопанка приемна, която ще го продължи лечението в къщи. Всички от квартала много се радваме, че Ришко е жив. Не вярвахме, че ще прескочи, тъй като беше в много, много лошо състояние. Но ето, че чудеса стават и Ришко е жив. Огромни благодарности на целия екип. Просто нямам думи. Мерси.